нашето слово, нека захвалим отново. Да прибавим към този портрет още един красив силует от тях. Дует с традиция и с благородна амбиция. Чрез пръстите им нотите да оживее, да литнат и да пее. Николай Йорданов – флейта и Татяна Капричева на рояла ще чуем Алегрето на Джон Клинтън. Нека да ги посрещнем с аплодисменти.